Лабубо е чиста измама и в това видео ще го доказа. Както най-вероятно до сега сте разбрали, Лабубо е новият тренд и това вече го има навсякъде. Но в случай, че не знаете какво е Лабубо, сега ще ви кажа. Играчката, или както бихте казали ключодържателя Лабубо, е направен с цел за пари. Едно Лабубо струва колкото две раничи. И тъй като са ключодържатели, а не раничи, хората купуват още повече и повече и повече, което означава, че е голяма загуба на пари. Но най-лошата част е, че хората продават фалшиви, което означава, че се случват и огромни измами. И Лабубо го има навсякъде. Хора, не знам дали сте влизали в магазини, в молове, в китайски магазини, в единлев магазини, навсякъде са фалшиви, истински. Голямо чудо ви казвам. Дори ютубър Кристофър Лайт си взе Лабубо, хора, направо. Хората купуват по 100 Лабубото, хора, това излиза извън релси. И да не говорим, че това просто е една чиста мода, защото все пак нека да не се лъжем, хора, Лабубото си чиста тапотия, има грозно лече, какво да му гледа с някаква топка с косми. И вече Лабубо стана всичко наред, оня ден влязъл в мола, видях Лабубо буза, Лабубо кенеф направо. И на всичкото отгоре, брат, известни знаменитости, самата Лиса от Black Pink има Лабубо. Хора, бе вие осъзнавате ли сте каква тапотия е това, бе? Добре, хора, общо взето не купувайте Лабубо, това нещо е грозно, не следете моди, хората са тъпи и все едно, чао!